Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Знаете, има много тайни и загадки горе в космоса. Някои са обявени публично, а други са скрито много тайно. И именно, приятели, тези, които са скрити, не сте ги чували, не сте ги знаели и няма как да ги знаете. И именно, приятели, днес в това видео ще споделя с вас за такива открития, за такива неща, които са намерили НАСА и разбира се, които са скрили, че, меко казано, ще ви падне шапката. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и продължавам да ви предоставям все по-нови и по-интересни видеа. Ако накрая на видеоклипа сте сметнали този видеоклип за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк, абониране с камбанка и защо пък не един коментар. Желая ви приятно гледане, тъй като този видеоклип ще е много интересен. Под покрива на космическата тъмнина не се крият само звездите, но и мрачни тайни, които предпочетаха да се скрият от света. В безкрайността на космоса, където всяка мисия на Аполо беше крачка в неизвестното, се случваха събития, способни кардинално да променят основите на нашето разбиране за космическите пътувания. Загадъчни инциденти, трагични катастрофи и шокиращи тайни, внимателно прикривани от НАСА, превръщат тази история в истински лабиринт от лъжи и недоизказвания. Подгответе се, за да се потопите в свят, където зад блясъка на звездите се крие сянка, а истината за космическите мисии се опитват да я стрият от историята. Мистичният експеримент на Аполо 14. На 31 януари 1971 година Аполо 14 се отправи в космоса за изследване на Луната. По време на пътуването капитан Едгар Мичъл решава да проведе експеримент, който не е бил съгласуван с НАСА. Докато първите часове от полета позволяват на екипажа да се отпусне и заспи за кратко, Мичъл решава тайно да проведе серия експерименти за предаване на мисли и символи. Вместо стандартните карти с Венера, използвани в лабораторните изследвания, той взима със себе си 25 номерирани карти с различни символи, за да използва, така да се каже, енергията на Луната за предаване на информация и проверка на сетивното възприятие в условията на космически полет. Както вече споделих, ръководството и останалите членове на екипажа не са били информирани за неговите намерения. Мичъл обаче не действа сам, а в тясно сътрудничество с екип от специалисти, останали на Земята. Сред експертите, които му помагат, е шведският математик Олаф Йонсън. В хода на експеримента капитанът използва таблици с произволни числа и на всяко число назначава определен символ. Мичъл се опитва да се фокусира върху определени участъци от таблиците за кратко време, за да предаде информация за съответния символ на своите колеги. Въпреки усилията му, резултатите са нулеви, което потвърждава липсата на обострени екстрасензорни способности в екстремните условия. Въпреки усилията му, резултатите са нулеви, което потвърждава липсата на обострени екстрасензорни способности в екстремните условия. Изчезналите кадри. Мисията Аполо 11 не само е била значително техническо постижение, но и събитие, предизвикало огромен обществен интерес. Въпреки това има детайли, които пораждат недоверие и активни спорове. Причината за това е липсата на кадри от завръщането в атмосферата. Скептиците са уверени, че липсващите кадри подсказват, че кацането на астронавтите може да е било фалшифицирано, но истината е по-проста и в същото време ужасяваща. По време на завръщането на космическия кораб в земната атмосфера, метеорологичните условия са били далеч от идеалните, което е създало допълнителни опасности за екипажа поради бурното време. Кацането е било преместено на друга точка в Тихия океан. Екипажът на снимачния екип, който е очаквал астронавтите на първоначалното място на кацане, физически не е успял да се премести на новите координати. Това е довело до пропускане на заснемането. Промяната на мястото на приземяване е могла да има ужасни последици, ако спасителният кораб се е намирал твърде далеч. Освен това, ако космическият кораб е имал неизправност или парашутите не са работили, това е могло да доведе до катастрофален удар във водата, което би повлияло на здравето
здравето на астронавтите. Мисията Аполо е донесла огромни постижения в изследването на космоса, но също така поради редица теории на конспирацията, които съществуват и до днес, една от тях твърди, че Луната не е плътният естествен спътник на Земята, а по-скоро кух обект с изкуствен произход, създаден от неизвестна цивилизация. Корените на тази теория могат да бъдат намерени в сеизмичните експерименти, проведени по време на мисията Аполо 12 през 1969 година, когато демографи открили, че вибрациите резонират много по-дълго, отколкото на Земята. При преминаването през плътен обект картината трябва да е напълно различна, който според любителите на конспирациите подкрепя тяхната теория. В същото време експертите обясняват странното сеизмично поведение с структурата на Луната и липсата на атмосфера. Въпреки неопровержимите научни доказателства, много хора продължават да не вярват, че НАСА нарочно крие истината и не иска да обясни кой и как е създал Луната. Изгубените файлове на Аполо 11. Мисията Аполо 10 е била критична стъпка в пътуването на САЩ към Луната. Тя също така засвидетелства нещо, което остава една от най-страшните загадки до днес. Астронавтите Томас Стафорд, Джон Йънг и Юджин Сърнан, докато са обикаляли Луната, са чули странен остър звук. Той не е приличал на нищо, което са чували досега. Този зловещ и неприятен звук е шокирало екипажа и предизвикало страх. Още по-тревожно е било, че астронавтите са били извън връзка с контролния център, тъй като са се намирали на обратната страна на Луната. Екипажът е разбирал, че никой няма да повярва на техният разказ, тъй като това не е подлежало на логично обяснение. По техни думи звукът е бил достатъчно силен, за да бъде чут от всички членове на екипажа. Първоначално се е предполагало, че шумът е резултат от механична неизправност, но няма доказателства за това, може би нещо много по-страшно. Аполо 10 случайно е получило митологичен сигнал. Скептиците са уверени, че този впечатляващ свистящ звук е резултат от аномалия, причинена от системите на космическия кораб. Въпреки споровете, странната космическа музика, която астронавтите са чули, остава загадка без обяснение. Космическа музика. Мисията Аполо 11 през 1969 година е едно от най-големите постижения в историята на човечеството. Завинаги е променило нашето разбиране за космоса, докато успешното кацане на астронавтите на Луната е широко признато за забележително събитие. Съществуват детайли, които продължават да подглаждат теориите на конспирацията. Една от причините за това е мистериозното изчезване на оригиналните записи на мисията. Тези видеозаписи, които са били използвани за телевизионни предавания, са показвали целият процес на кацане на Луната, без допълнителна обработка, за да се потвърдят фактите на това историческо събитие. Прякото предаване е било част от ключовия момент в овладяването на космоса, но през 1983 година НАСА е открила, че записите са изчезнали или някой ги е стрил, което е довело до оживени обсъждания. Никой не е можел да разбере как значими за историята събития и записи просто могат да изчезнат. Записите, считани за държавна собственост, е трябвало да се съхраняват на специално място. Тяхното изчезване е породило теорията на конспирацията, според която кацането на Луната е фалшиво и властите се страхуват, че специалистите биха могли да го докажат. Така че, какво е това? Нелепа случайност или историята крие нещо много по-голямо? А някой от вас знаеш ли нещо подробно за астронавтите, които са заседнали в лунния модул? 3 часа след кацането Нил Армстронг и Бъз Олдрин са се сблъскали с необичайно предизвикателство, което почти им е попречило да стъпят на повърхността на Луната. След кацането астронавтите са изпълнили всички задачи от контролната листа на мисията и се подготвили да излязат от лунния модул, но внезапно са се сблъснали с проблем. Люкът се е оказал блокиран и всички опити да освободят налягането и да го отворят са били неуспешни. Астронавтите са били заключени вътре в модула, което е поставило мисията в опасност. В отчаяно положение Бъз Олдрин предприел драстични мерки и
изблъскал един край на люка. Тази маневра е била рискована, защото ако люкът е бил силно повреден, той е можел да бъде и разкъсан в космоса при опит за завръщане от дома. За щастие, усилията на астронавтите са се овенчали с успех и те са успели да излязат от кораба и да направят първите си стъпки на Луната. Засекретената заплаха. Изследването на космоса е свързано с рискове, много от които не са очевидни. Една от най-опасните заплахи за мисията Apollo 11 се е появила в момента, когато космическия кораб се е завръщал на Земята. В един момент екипажът е бил на ръба на живота и смъртта заради парче космически буклук от предишна мисия. По пътя обратно към Земята, то се е приближило тревожно близо, което е можело да доведе до сблъсък. В този миг е изглеждало, че катастрофата е неизбежна, а потенциалният сблъсък би оставил астронавтите завинаги в дълбините на космоса. Благодарение на точното маневриране и на малко късмет, астронавтите са успели да избегнат сблъсъка и успешно са завършили своята мисия. Веднъж Юрий Гагарин е споделил, че ако му е било позволено, той е щял да разкаже много интересни и необясними неща за своя полет. За съжаление, това не се е случило, но има други космонавти, на които години по-късно все пак им е било позволено да споделят със света някои необикновени и мистични и малко ужасяващи тайни. По време на кариерата си като астронавт той участва в 6 космически мисии и е единственият човек, който е летял на всички 5 космически совалки. Много от неговите колеги през годините са съобщавали, че са виждали необичайни и необясними неща в космоса. Официално той е заявил, че е наблюдавал и дори записал на видео едно и също загадъчно явление няколко пъти през 1995 година. В телевизионно интервю за документален сериал Тори е заявил: по време на 2 от мисиите ми и до днес нямам отговор на това. Видях змия с дължина около 2,5 метра. Тя е трябвало да бъде еластична, тъй като в нея сякаш е имало вътрешни вълни. Тя ни е следвала доста дълго време. Колкото повече време прекарваш в космоса, толкова повече виждаш невероятни неща. Това те води до осъзнаването, че съществуват и други живи същества, включително някои невероятни примитивни организми, съставени само от протеини и аминокиселини. Някои са едноклетъчни организми, а също така има и цивилизации, които са милиони години напред и могат да правят просто невъобразими неща. След това той е добавил: излиза, че всички те са знаели и са ни лъгали. Това сега е въпросът. Могла ли е тази змия да е нещо извънземно или има по-традиционно обяснение? А в по-рано интервю за списание Forbes Story признава, че загадъчният обект може да е бил гуменото уплътнение на основните двигатели на совалката. Но тук възниква въпросът: може ли е той да вижда едно и също гумено уплътнение многократно, при това в различни мисии? Какво според вас би могло да накара астронавта да промени своето мнение и да заговори за извънземен произход на загадката? Жажда за внимание в залеза на живота му или освобождението му от задълженията за неразкриване на информация? Ще бъде интересно да чуя вашето мнение в коментарите. А нека да продължим напред. Известният съветски космонавт Алексей Леонов, наред с Гагарин, един от първите хора, които са били в космоса, е твърдял, че съществуването на извънземна форма на живот, макар и косвено, се доказва от съществуването на кометите. Всеки път, когато кометите са близо до Слънцето, те губят значителна част от своето вещество, формирайки опашка. Така че, знаейки масата на кометата и масата на нейната опашка, е лесно да се изчисли продължителността на живота й. За това време кометата би трябвало да се самоунищожи. Но въпреки това, комети, които уж изчезват, се появяват отново и отново в небето. Очевидно е, че кометите претърпяват непознати за нас изменения някъде по своя космически път. Леонов често задавал въпроса откъде идват кометите. Ако те са родени заедно с Слънчевата система, която е на възраст поне 4,5 милиарда години, кометите вече е трябвало да бъдат изгорени. Има няколко научни версии за това, защо това не се случва. Но Алексей Леонов е издигнал още една теория. Според него някои комети всъщност са разузнавателни кораби от други слънчеви системи. И тази теория има право на съществуване, е заявил той.
През месец юни 1965 г. бригаден генерал Джеймс Мак Дейвид, командир на мисията Gemini 4 и пилотът Еди Уайт участват в първата многодневна космическа мисия на САЩ, чиято цел е да покаже, че е възможно човек да остане в космоса за продължителен период от време. В продължение на 4 дни астронавтите са обиколили Земята 66 пъти. Мисията отбелязва първото излизане в открития космос, извършено някога от американски астронавт. По-късно обаче мисията ще стане известна и с едно много странно изображение, което е заснето от астронавта Джеймс. Това е точно това изображение, за което имах предвид. Според статията в списание Science, това изображение обърква скептично настроената комисия Кордон през 1969 година. Снимката от този полет е широко смятана за една от най-добрите снимки на НЛО, правени някога, но самият Дейвид предположил, че е видял някакво неидентифицирано, но все пак създадено от човека парче орбитален буклук. Любопитно е, че през 2015 година в интернет се появили няколко снимки, за които се е твърдяло, че са били заснети именно от совалките през 1971 година. Някои автори твърдят, че обектът, видян от екипажа на лодката, е подобен на обекта, заснет от екипажа на Gemini 4. Повдига се въпроса дали има вероятност астронавтите Джеймс и Ед Уайт действително да са видели едно и също НЛО. През май 1981 година Владимир Кавальонов на борда на космическата станция Салют 6 бях изненадан, че той лети в орбита, е споделил той. Било е нещо малко и е имало форма на совалка. Обектът е имал полупрозрачен конус с предна част, подобна на кълъв. Владимир се е обадил на колегата си Виктор Савиних, който също го е видял. Те обаче не са имали време да заснемат нищо. Когато Савиних отишъл да вземе фотоапарата си, необяснимото нещо се е взривило и е оставило след себе си кълбо дим. Тя се е разцепила на две. Веднага са съобщили това на своите колеги, си спомня космонавтът. Самият Кавальонов споделя, че не може да каже със сигурност дали това е било НЛО, но при завръщането си на Земята, космонавтът научава, че в този ден специалистите от центъра, които регистрират радиацията, са регистрирали голямо радиоактивно излъчване. Не толкова отдавна космонавтът Иван Венгер в своя Twitter е споделил пост: "Приятели, отдавна ме нямаше, а с това видео ще поправя положението." Тоест, по време на полета, около 9-та секунда от представеното видео се появяват 5 точкови обекта, които летят на успоредни курсове на еднакво разстояние един от друг и бързо изчезват. Космонавтът е споделил и технически подробности на заснемането. По думите му, заснемането е проведено с честота 1 кадър в секунда, след което кадрите са сглобени в видеоклип с честота на изследване 25 кадъра в секунда. Какво според вас е това, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. На 20 май 1991 г. в 5:30 космонавтът Муса Макаров снима от илюминатора на космическата станция Мир. Той заснема момента на скачване с космическия кораб Съюз ТМ-12, с който пристига 9-та основна експедиция. В този момент, близо до кораба, ясно се е осветил обект с форма на пура, който се е отдалечавал от модула. Той се е въртял и е променял яркостта си. Обектът се е намирал на разстояние 100 метра и се е опитвал да се приближи и да се фокусира. Отначало космонавтите са помислили, че е част от конструкцията на Съюз, но е нямало нищо общо. Ако говорим за орбиталните отломки, също е нямало такива. Всичко допълнително е проследено преди скачването. Службата за космическо разузнаване по време на скачването на Мир и Съюз 12 е потвърдило, че е нямало нищо наоколо. Дефектно видео или нещо друго. Все още няма отговор. В космоса никой няма да чуе вашия звук, но може да чуете почукване. Шенчжоу 5 е било първият китайски пилотиран космически кораб,
Корабът, изстрелян в орбита през 2003 година, е помогнало на Китай да стане третата страна след Съветския съюз и САЩ осъществила мечтата за покоряване на Вселената. Шенчжоу 5 е направила 14 обиколки около Земята с общо продължение на полета 21 часа, след което успешно се е приземил във вътрешна Монголия и се е превърнала в най-голямата гордост за своята страна. Ян Ливей е бил първият китайски космонавт. В интервю за телевизията CCTV Ян е признал, че е преживял ужасни моменти между живота и смъртта по време на полета, когато Шенчжоу 5 е достигнал височина от 30 км. Космическият кораб внезапно е изпитал изключително нискочестотен резонанс плюс ускорение. Всичко това е надвишавало теоретичните стойности. В резултат на това Ян е изпитал 26 секунди на ужасна вибрация и болка, която сякаш вече не е можел да понася. За щастие, неприятностите скоро са приключили и впечатленията от полета след това са били предимно положителни. Въпреки това, по време на мисията се е случило един загадъчен момент, от който Ян настръхва. Шенчжоу по инерция се е движил в орбита със скорост от 7 до 8 км в секунда. Ян разказва: беше много тихо и можех да чувам само звуците на оборудването и уредите вътре в кораба, но изведнъж чух загадъчно почукване, като че ли някой силно удряше по обшивката на кораба. Това беше необичайно нещо, с което се сблъсках в космоса, повтарящо се отново и отново. Ян е разказал това в интервю за агенция Синхуа. Този звук идваше отвън, не от вътрешността на кораба. Като че ли някой удряше по корпуса, сякаш с чук удряха по метална кофа, казва той. Постоянно се вслушвах в странния звук и изпитвах стрес. Не се страхувах от среща с извънземно същество, а по-скоро от опасението, че нещо не е наред с кораба. Той незабавно е уведомил Центъра за управление на полета за необходимостта от проверка. Но оборудването на кораба е работило в нормален режим. Космонавтът също не е видял през илюминатора никакви чужди предмети отвън и телеметрията не е показвала, че нещо е ударило кораба. След 21 часа полет, Ян се е завърнал на Земята. Той се е опитал да възпроизведе странния звук, който е бил чул, надявайки се, че науката и технологиите ще помогнат да се разгадае тази мистерия. Китайските изследователи са направили серия експерименти с моделиране, за да възпроизведат загадъчния звук, но всички те не са съвпадали с звука, който Ян тогава е чул. До сега учените не са успели да установят причината за странното явление от 2003 година. Едва след 11 години, след множество опити, учените са стигнали до извода, че тъй като самата врата на кабината е била затворена много плътно, при промяната на вътрешната температура се е променяла и въздушното налягане. Когато разликата в налягането вътре и извън кабината е ставала значителна, материалът на вътрешната стена се е деформирал, издавайки тези странни звуци. Както видяхте и чухте, има много тайни, има много мистерии, има много загадки, за които хората изобщо не знаят. Разбира се, и аз в това число не знаех. А на вас видеоклипа допадна ли ви, приятели? Коя част ви допадна повече, коя по-малко? Бих се радвал да споделите долу в коментарите. И също така, приятели, искам да споделите с мен какви видеа ви допадат повече, на каква тематика. Бих се радвал също така да споделите долу в коментарите, тъй като знаете, чета и отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И, приятели, ако сте сметнали този видеоклип за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!